В това видео ще ви покажем смахът за пристягане на крайник. Какво представлява самия продукт? Компактен турникет, лесен за употреба. Изработен от пластмаса и здрав ластик. Когато се постави на ръката, щракваме и пристягаме. Разбира се, когато се взима кръв, пристягаме стабилно тук, вените се виждат. Ако е прекалено много, отпускаме чрез натискане на бутона. Ако искаме нацяло, готови сме с взимането на кръв и пристягането, натискаме бутона и се освобождава. Компактен, малък. Според за употреба от медицински специалисти. За всякакви други въпроси не се колебайте да се свържете с нас. Поздрави!